Момичета, за какво си говорите? О, говорим си за партията на Драколаура. О, и аз чух за него. Не бях сигурна дали съм поканена. Естествено, че си поканена, ти си една от най-добрите приятелки. Супер! Да, Франки, как може ти да не си поканена? Точно така, Клодина е права. Ти си наистина най-добрата приятелка на Драколаура. Чак най-добра. Според мен първо е Клодин, после съм аз. Хей, не дай да прекаляваш, може и ти да си. Според мен си ти, защото вие се познавате най-добре. Да, така е. Вярно е. Но аз се чуда дали съм поканена, защото съм нова тук и не знам дали ме харесва. 100% си поканена! Как може? Ами, ти не си поканена. Ти да не си поканена. Не знам. Питайте, защото аз се притеснявам да я помоля. Много лесно, аз ще я питам. Хей, момичета! И аз имам идеи за партито. И какви са те? Моята идея е да поканим повече момчета. Ужасна идея, Дилс. Но защо? Защото тя е момиче, тя харесва Клауд, Клауд е болен и иска да сме само ние момичетата. Ще дойде ли? Не знам, питай я. Но как да я питам, нали изненада? Да, прав си. Тогава, според мен си поканен. Благодаря ти. Отивам да я питам. Не, изненада, не искам да разбера. Аз сам ще си дойда, тя ако кажа да си тръгвам, ще си тръгвам. Хора, май ще закъснем за час. Да, прав си, Дилс. Хайде. Ще закъснем. Парти, изненада, без да ме поканят. Интересно. Дали нещо неочаквано ще се случи на партито? Трябва да се оправя за партито по-бързо, преди то да започне. Мисля да си сложа вратовръзката, колана и ягите-такците. Но не знам дали няма да съм обикновена. Мисля да си сложа от по-тъмното червило.